Здравейте, Вип-почесна линия. Това е най-интересният часовник, който сме получавали до сега. И не го казвам просто така. Това е Epos Verso 3435, а за това име се крие нещо наистина различно. Първо, механизмът е обърнат. Да, това, което по принцип виждаме през прозрачния заден капак, тук е отпред. Целият механизъм е изнесен върху циферблат и се вижда в движение през откритата част. Това е тъй наречената Verso конструкция, една от запазените марки на Epos. Така носиш не просто часовник, а движението на времето буквално на ръката си. Но най-любимото ми нещо в този модел е друго. Изцяло механичният пулсомер. Този часовник няма Bluetooth, няма батерия, но измерва пулса ви. Как? Говорим за аналог винтидж пулсомер, вдъхновен от медицинските часовници от 20 век. Как работи? Слагаш пръст на китката, стартираш секунд стрелка на пулсомера и броиш точно 20 удара. След това поглеждаш къде сочи стрелката и веднага виждаш пулса си. Без електроника, без батерия, само механика. Корпусът е от масивна нареждаема стомана. Сафир кристал, както отпред, така и отзад. Гравираните мостове, видимият баланс са само малка част от ръчната изработка, която Epos влага в този модел. Това е Epos Verso 34. Часовник за хора, които обичат да носят история, инженерство и малко ретро-романтика на ръката си. Ако търсите нещо различно, това е той. Epos Verso от Вип-почес.